То се вижда с просто око, че дори 28 години по-късно Тити Папазов не съжалява за това, което е направил. Не просто не съжалява, според мен той не усеща абсолютно никакво чувство на вина. Доказателството, според мен, че Тити Папазов не съжалява, се появи през последните 2-3 дни, след като вече се изля всичко това в социалните мрежи и към единия, и към а, другия. Макар сякаш Тити да оставаше една идея по-назад, това физиономия и отговор на човек, който съжалява ли? Това беше първата реакция на Тити Папазов, която видяхме да застава с лицето си.